влизаме в светилището на великото всемирно бяло братство, основано от учителя, на който той е дал такова велико учение и дело и на който той е оставил велик завет. Нека да станем и да кажем формулата. С голяма благодарност към учителя, с поглед към свещеният за всички нас молитвен връх и всичките тези свещени места, по които той, заедно с участниците в Великото братство, се е подвизавал. Да се прослави Бог в бялото братство и да се прославят белите братя в Божията любов. Доктор Леон Москона е възторжен последовател на учителя от 1972 година. Тогава като апостол на учителя той принася за първи път в Русия паневритмията и неговото учение и дело. След това в продължение на повече от 35 години Леон Москона разпространява учението и делото на учителя по света и прониква дълбоко в езотеричните измерения на паневритмията, завета на цветните лъчи на светлината и пентаграма. Свързан директно с космичния Христос и с учителя, с цялата духовна иерархия, сега той води своите приятели към реалността на новото небе и новата земя. Обични приятели, с голяма любов и благодарност, нека да посетим две свети места в летният лагер, основан от учителя. Изворчето, ръцете, които дават, и мястото, където е била палатката на учителя. След това ще се изкачим на молитвения връх. Групата поема към молитвения връх. Пътечката е дълбоко символична. Тя е извита и стръмна, понякога с камени стъпала, а с приближаването към върха на скалите се появяват изсечени духовни формули. Те са останали от времето на учителя и са като знаци по пътя на ученика към духовните светове. Пътят към молитвения връх напомня на една от картините в пентаграма, стръмният път, водещ към тясна врата, който символизира трудностите и предизвикателствата, които ученикът трябва да преодолее, за да постигне духовна трансформация. На молитвения връх групата преживява вълнуващо духовно космично действо. Отначало тя прекарва 10-15 минути в мълчание, съзерцание и медитация. След това, чрез Леон Москона, прави мистична връзка с учителя и започва молитва, медитация. И тъй, обични приятели, мястото, на което стоим, е свещено. Ако за будистите и индуистите Кайлас е свещената планина, за българите, за България, това е молитвения връх, където мировият учител Бенса Доно работи в продължение на повече от 40 години, за да донесе учението за новата епоха на Светия Дух. Както споделих сутринта, Христос обеща да дойде, това е за второто пришествие на Христа, и да ни вземе, за да бъдем там, където е и Той. И ето, в 20 век Христовия Дух, чрез Учителя, дойде, за да събере всички събудени души и да ги поведе в пътя на ученика към Царството Божие. Тъй като ние сега извървяваме един вълнуващ духовен път в Апокалипсиса,
в небесните архетипи на Апокалипсиса, с голяма радост и основание бих могъл да кажа, че учението и делото на учителя, това е учение и дело за хилядолетното царство на Христа, за първото възкресение, където в името на Христа Той е установил идеите на великото всемирно бяло братство, идеите на божествената любов, мъдрост и истина. И така в духът на нашето пътуване, което имаме тук, в тази свещена планина, на това свещено място, и то е свещено главно, защото мировият учител Бенса Доно се е подвизавал тук и е снел, както на времето, бих казал, Моисей на планината Синай, такива велики тайни за цялото битие. Разрешете ми да ви прочета архетипа, който ще ни е много близък с учението и делото на учителя, с първото възкресение и хилядолетното царство на Христа. И видях престоли, и на тези, които бяха насядали на тях, бе дадено да съдят. Видях и душите на онези, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исуса и поради Божието Слово, и онези, които не се поклониха на звяра, нито на образа му, и не приеха белега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Блажен и свят онзи, който участва в първото възкресение. Над такива втората смърт не ще има сила, а те ще бъдат свещеници Богу и на Христа и ще царуват с Него 1000 години. По подобен начин, както учителя с първите свои ученици е поел обет чрез 10 свидетелства на духа на истината да служи на живия Господ, така и Леон ще призове участниците в групата да поемат това свято обещание. Той ще прочете 10 свидетелства на духа на истината и ще разгърне дълбоко екзистенциална молитва обещание. Учителят Бенса Доно е казвал, че учениците в Великото всемирно бяло братство са като ято птици, което слиза на земята в различни епохи, култури и народи, за да предаде нов импулс за духовна еволюция на човечеството. Не е ли сега групата част от това ято, което в нашето критично време носи просветление за реалността на идващото ново небе и нова земя? Нека да обобщим нашата любов, преданост, благоговение, упование и вяра в учителя чрез изпълнение на неговата заповед. Заповедта на учителя, с която завършва завета на цветните лъчи на светлината. Обичай съвършения път на истината и живота. Постави доброто за основа на дома си, правдата за мерило, любовта за украшение, мъдростта за ограда и истината за светило. Само тогава ще ме познаеш и аз ще ти се изявя. И когато учителят ни се изяви, когато живият Господ ни се изяви, когато станем апостоли на Господа нашего Исуса Христа, апостоли на завета на божествената любов, мъдрост и истина, апостоли на живият Господ, тогава нашите души ще запеят. Ще запеят
песента на новото творение, химна на великата душа.